се надяваха, че тези проблеми, като изкуственото разделение на българите по тази граница, създадена съвсем изкуствено, без никакви основания, само по някакви измислени стратегически съображения след Ньойския договор, ще бъде променена. Ако не е в буквалния смисъл, то по някакъв начин. Т.е. ще бъде въведен някакъв статут, който да гарантира в по-голяма степен възможностите и правата на българите да се самоизявяват, самоизявяват и като такива. Да изявяват своите, да устояват своите национална идентичност. А това, както виждаме, не стана. Та за това ми беше въпроса, да насочих към този български дом. Спомени за някой. Искам да бъде този дом и това място свещено място. Да може да дойдат хора, кои главно патриоти, български патриоти. Не могат да идват други. За да могат да си кажат свободно мнението си. Виждате ли вие днеска в България какво е информационното затъмнение? Нищо се не казва. Много се говори, нищо не се казва. Докато аз съм казал, този двор трябва да бъде един мини Хайд парк. Да се каже, всеки да си каже мнението. Всеки да. По националните проблеми. По националните, само по националните проблеми. Защото... Тоест не политически спорове, само национални. Абсолютно, абсолютно. Е, това е целта. Още повече да бъде като един фокус, събирателен фокус на българщината от другите страни. Тук, сега вече, аз имам. И от Германия ми идват хора, от Швеция идват, дори германци идват, хървати от Германия, емигранти са ми идвали, от Швеция и така нататък. Нека дойда да им обясниме, точно това да им обясниме, тази парола, която съм написал, Македония е българска земя. Тази ноторна истина, този факт, това не е факт, ами е аксиома, по този въпрос няма говор. Нали? Това и да се каже това нещо, а не да се създават някакви нови паралелни нации, сега ще ни правят има ли, нова нация, прояви, шопска нация. Така по-големи, които в този дом вашата организация да е осъществила събиране по разни поводи. Да, ние споменете нещо. Правиме за това, защото моят, нашият, да кажем, за това, защото е общобългарски, не е само мой, нашият параклис има дни, когато се празнува. Това е първо Петровден на 12 юли. Ние го празнуваме по-нашенски, така сме си свикнали. На 12 юли е Петровден, а патронът на параклиса е Свети Петър и Павел. Там оправиме голям събор, идват от страната и от чужбина българи с покана, правиме литургия, Божия литургия, говориме по националните въпроси, изнасяме тъжните въпроси, които боледуват българите, които са останали зад граници и така нататък. След това празнуваме 6 април. Това, така, е... това е една дата, която много малко българи, абсолютно. Много малко българи у нас сега могат да се сетят, ако не са професионални историци. Какъв е повод да празнувате тази дата? На 6 април 1941 година Вермахта на Третия райх с фюрера разби двете агресивни държави, наши съседи, Гърция и Сърбия, и възвърна всички български територии. Западните покрайнини, Моравия, по Моравието, Македония, Вардарска, Егейска и Беломорие, и Западна Тракия. Нали? Още, а преди това пък бяхме получили от Северна, това, Северна Добруджа. Това е повода, да. Това е поводът. Да. А защо правите се казва Петър и Павел? За това, защото родоначалникът на моето родолюбие се казвал Петър. Отец Петър. Той е бил свещеник и даскал в село Цапари. После прогонен от гръцките фанариоти, той е избягал в Пирот и от Пирот минава в моето родно село Вълковия. И във Вълковия изгражда също така черква, също така изгражда черква, която се казва Свети Петър и Павел. Така, имаме зрители, които искат да зададат въпрос, нека да ги чуем и след това ще продължим. Ало? Да. Добър ден, господин Райчевски, Станимир Гриман. Добър ден. От Ивайлоград, благодаря.
негови статии в списание Борба. Защо така се получи, че наши емигранти, като господин Иван Дочев, като професор монсеньор доктор Георги Илдаров, не бяха така добре посрещнати от българска страна, т.е. от нашите политици, като имам предвид Георги Илдаров в католическата църква, той дойде с една хубава идея в вестника Багар и да принесе църковна в България, възмива в България, но това не среща така подкрепа. Благодаря за вниманието. Другия наш зрител да чуе. Ало? Добър ден. Добър ден. Добър ден. Радвам се да се чуеме. Аз съм Стефан Чулаков, гражданин на Кралство Швеция от 22 години. Значи сме колеги с човека и съм част от шведския, тъй наречен Български национален фронт, който е на изчезване. Български национален фронт беше с две ръководства след 94-та година, после сега са изменили. Нека да бъдем малко по-точни и да се казват по-точни работи. Българската емиграция и в Швеция е една, ето да удариш единия, да бутнеш другия. В Западна Германия, спомня само, в Гермесхайм имаше българска емиграция единна. В Франция, в Париж имаше една емиграция от българските земеделци, които бяха също на няколко етапа разделени. С една дума, нека да бъдем по-честно и да си кажем истината за българската тази емиграция, защото в нея поне 90% са били от държавна сигурност и са ръководени от българските служби, защото ако не ги ръководят, там в Гермесхайм е убит един човек. В Дания си спомните Борис Арсов как изчезна. В Швеция Железанов го измъкнаха от болницата, държавната сигурност и заплашваха всичките. А другарът цар, който в Испания се намираше, не е помогнал с нищо в българската емиграция. Разбирате ли ги тия работи? И в Трива, аз чета и тази борба, която отпечата сега много хубава. Трябва да са. Има хубави неща, обаче искаме истината в крайна сметка. И българските македонци в Швеция, там, дето се въртат, искат само един пасош да го вземат българския, за да изчезнат на запад и да живеят на запад и да работят. Това е една много така интересна работа и искам честно да го кажем това. Стефан Чулаков от брата, гражданин на Кралство Швеция, по път за Швеция. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Чулаков. Споделям и огорчението ви, болката. Все пак това е наша българска болест, като орел, рак и щука. Сами да се делим и цепим. Болест, която изглежда скоро няма да преодолеем. Нека поне по националните въпроси, по националния идеал, такива високи благородни неща да ни накарат да позабравим малко различията си и противоречията си, когато става въпрос за България. Сигурно живота не е бил лек на прокудените българи, тук и там. Сигурно са настъпвали моменти, когато те и са влизали в конфликт, но все пак много от тях или повечето от тях, с които аз съм се срещал, почти не съм срещал българин, завърнал се, който да не е запазил душата си патриотичното чувство. Да, да. Така, извинявай, ти трябва да отговориш, може би, на първи и на втори зрител. Или да кажеш, ако искаш нещо на нашия съграждане. Аз съм чул за господин Чулаков, съм чул за него. Да, радвам се, че той се обажда. Не се познаваме, само знам, че аз съм чул и в Швеция за него. Обаче не е имало възможност да се срещне. Дано сега, когато се отидете, да, направите тази среща, защото целта на това предаване е да събира хората, да събира българите, да събира всички, които са разпиляни, да, и волята им да работят най-вече за България. Има там някаква една група, имаше в Стокхолм. Верно, имаше такива раздори. Нали, покойния Николай Атанасов искаше да прави нов български национален фронт. Затова пък и по съветите на Иван Дочев аз отидох в Швеция, просто така да стабилизирам тия неща. Ясно ми е това. Не мога да отреча, че не е имало такава между особите. Важното е, доброто според мен е, че се говори за тези неща. Да. Че вече се говори и нашето предаване също дава така трибуна. Затова ми беше да си довърша мисълта. Да. Какви бяха мотивите? Защо? Каква беше причината да създадем един такъв духовен храм?